Голосуйте за Дмитрий Митков. Партия Водка. Време за меменца. Здравствуйте, блят. Аз съм вашият хост, Дмитрий Митков. И днес ще разглеждам и вашите меменца. Ако не сте ме последвали у Фацебук, има линковица долу в описанието на това видеоклиповица, където вие може да отидете да пращате един лайк на тази Фацебук страница, за да може да участвате в следващото клипче с меменца. Мисля, че това е третото или четвъртото поред, така че ще има още други със сигурност. Затова пръснете един лайк на Фацебук и страницата доле. И сега да започваме с великите меменца. Цял ден CSGO, цял ден Fortnite, цял ден Minecraft. Меменце номер 3, а 2 всъщност. Геймане, ти ли ми изпи водката? Ньот. Чочо, ти ли изпи водката? Може би. Рейд на Вилангери. Ха, Хелан. Айде чаленджинга ми. Това не е меменцето, което поснах в Фацебук страницата. Но е добро меменце. Евала. Яка мацка ми се явява в поле зрението. Аз социално неловък топан. Ти какво искаш да кажеш, бе? Димитри Митков е истинска Казанова. Ти може само да си мечтаеш да бъдеш Казанова като Димитри Митков, но никога няма да бъдеш. Аз след като видя първия въпрос на теста, който съм учил 6 часа. Това не е проблем с Димитри Митков, защото Димитри Митков е истински гений, както ви знаете. Така че няма никакъв проблем. Тук виждате Димитри Митков, който сгъва сърби. С лозови листа. Нарязаме няколко парчета луканка, има суджук, бате Милко, който между другото е моята моето вдъхновение за тази невероятна прическа, която ви наблюдавате на мен. И какво тук? Чита някакъв вестник, чук-чук. Интересно четиво сме избрали. Тук това пури. Да, Димитри Митков нагъва сърми с луканка. Е, много добре. Харесвам твоята свивка. Дали дава Господ? Когато ти извика да излезеш, но ти откаже, защото имаш работа. Доста, доста актуално меменце. Димитри Митков винаги има работа. Когато чуеш съседите да правят кекс, но много добре знаеш, че мазе е на работа. Айде! Кой опраши комшиката? Айде! Не бях аз. Не бях аз. Тук ще останем без коментар, ще оставя ви да коментирате, аз съм много малък и не разбирам. Никъч, върни ми овцето бе. Това е коч бе, тапанар. Защото... Сята разбрах, братко мой. Обаче, защо Никича е яхнал този коч? Никога няма да разбирам. Още едно меменце, което намеква, че Димитри Митков е тапанар. Почвам да си досвам. Когато Хеван започне да прави някакви неща в Запакт, почакайте малко. Не забравяйте да ползвате промокода Хавана в ozon.bg и rds.bg. Така вижте на картинката, аз не знам. Хевана в куб 33 след 3 бутилки водка. Не го познавам този, но виж, Димитри Митков много обича водка. Спасибо. О, но. Шал за Фортнайт Хавен Черен Дубкен.
Черен Дубкин. Не. Значи, не. Собака! Спасибо! Ето това тук ми е любимото мемянци. Гледай сега Коста. Гласувайте за Димитър Митков с една лайковица. А да, така е. Праснете този лайк бутон да блято ви, за да може да сте го праснали. А така. Я да видим сега. Гласувайте за Димитър Митков. Партия Водка. Ей, мана, гласувайте за мен. Ще има Водка, RHB, Brawl Stars и Minecraft. Може да спечелите Водка, като използвате промокод Хавана в Озон. Линк в описанието. И в ardes.bg също така. Лайк, субскрайб, плиз, Fortnite ще има също. Да, така е. Гласувайте за Димитри Митков, номер 69, за партия Водка. Купуването и продаването на геймани престъпления. Стойте далеч от него. Да, така е. Това е... Това е меменце на много висока степен. Много високо IQ на меменце е било положено на това тук. Отсъждам 6.9 от 7. Евала. Мой блят. Very good меменце. Когато видиш фотографии от тебе преди 10 години. Какво ти мислиш? Значи Димитри Митков винаги и след 10 и преди 10 лета изглежда и ще и продължи да изглежда невероятно. iPhone 11 Чубан Edition. Това изглежда много грешно и страшно. На кошмари страшно. Какво работиш, блят? Модел съм в Инстаграм. Аз съм гангстер в GTA. Актуално. Ако посмееш да излезеш от тази вратня, никога не си я връщай. Аз, ама отвам за ляпа. Недопустимо. Това ли бяха? Май това бяха. Добре. Ще започнем да правим нещо друго между другото. Ще определим топ 2 меменца за клипа. Всеки път, като има такъв клип, топ 2 меменца за клипа. Със сигурност едно от тях ще бъде аз как връткам сърми, лозови сърми и гъча луканка. И другото доста добро мемец беше партия Водка. Няма на къде. Може би партия Водка меменци номер 1, а номер 2 е как връткам лозови сърмички. Както казах, блятови, ако искате вашите предложения за мемеца да бъдат следващото видеоклип, не забравяйте да последвате многото инстаграм и фацебук долу в описанието. Пръснете едно харесване на това видеоклип, сабскрайб, довиждали. Ти прешив ли ма на речи току-що? Когато някой каже, че PUBG е по-добра от Fortnite. Какво каза, я повтори? И двете ни струват. Мамо, от коя джунгла избягат ти, бе?